паркираш тук пред целия вход да задръстваш колите. Не ме гледай! Дай откачваме! Мамо, снимате! Мамо, снимате! Абе, не снимай, ти казвам, бе! Не снимай, че... Знаеш ли къде ще отидеш? Не снимай! Тя не знае. Без разрешение ти няма да ме снимаш! Слушай, ще ти взема телефона. Ще ти взема телефона и ще стане лошо. Лошо ще стане. Очаквам кола, защото госпожа Атка тук продължава да снима без разрешение на който и да било. Сяда, снима, задръстила целия блок и не иска никой да излезе. Точно така. Точно мая който да се дойде. Да, тя снима в момента, не знам какво снима, какво се цялата работа. Снима, нека да се снима. Това ще си го говорим след това с нея. Нека разрешение, направила съм и забележка, продължава да снима. Очаквам колата ви много да мога по-бързо, защото си на работа. А защо госпожицата паркира тук, след като аз съм предупредила навсякъде, че извършвам ремонт на собственото си жилище? Аз живея в този вход и извършвам ремонт. Проблем е колата да стои тук. Не, но аз товаря и плащам заплати на работниците си и съм помолила хората временно да не паркират поне през деня. Нямам ли право да направя ремонт на собственото си жилище? Да, ама вместо сега да правите скандали и проблеми... Кой прави скандали? Тя ме ритна в корема, господине, и ме нападна. Мисля, аз го имам тук сте на видео. Хора, слушайте, аз го имам на видео, че бях нападната физически и заплашвана. Бяха ми дадени заповед. Именно. Аз съм дала съобщения в общината до домоуправител. Пуснала съм публична обява и съм помолила. Моля, докато се извършват товаро-разтоварващи дейности, моля ви. Затваряш тук улицата. Твоите товаро-разтоварителни действия въобще не ме... Това не е улица. Това не е паркинг и не е улица. Слушай. Не мога. Аз не мога да хвърля всичко по нейна заповед, да си зарежа моите неща, защото плащам заплати на тези...